Здравейте, приятели! Днес ще си говорим за 6 важни идеи от стоицизма, които могат да направят живота ви по-хубав. Стоицизмът е стара философия, която ни учи как да се справяме с трудностите в живота, като поемаме отговорност за това, което мислим и чувстваме. Той ни показва пътя към добротата, разума и приемането на нещата, които не можем да променим. В това видео ще се гмурнем в мъдростта на стоиците, за да разберем как можем да я използваме в ежедневието си. Животът е като река, ту бурна, ту спокойна. Но ние не сме просто листенца, носени от течението. Стоиците вярват, че имаме вътрешна сила, можем да разбираме и управляваме емоциите си. Представете си емоциите си като диви коне. Ако не ги контролираме, те ще ни водят където си поискат. Но с търпение и постоянство можем да ги опитомим, да ги накараме да ни слушат. Първата стъпка е да ги осъзнаем. Обърнете внимание на тялото си, на мислите си. Как реагирате на стрес, на радост, на гняв? Дишайте дълбоко и осъзнато. Това ще ви помогне. Физическите упражнения също са много полезни. Освобождават напрежението и ви карат да мислите по-ясно. И не забравяйте силата на благодарността. Мислете за това, което имате, а не за това, което ви липсва. Да се научим да контролираме емоциите си е дълъг път, а не крайна цел. Бъдете търпеливи, не се отказвайте и ще намерите вътрешния си мир. Светът е пълен с хаос. Съмнения и силни емоции ни объркват, но стоиците ни учат, че имаме силно оръжие срещу хаоса – разума. Разумът е способността ни да мислим логично, да различаваме истината от лъжата, да взимаме умни решения. За да развием разума си, трябва да мислим критично. Не вярвайте на всичко, което чувате или четете. Питайте, търсете доказателства, мислете. Важно е да разбираме както своите емоции, така и емоциите на другите. Да бъдем добри и да се поставяме на мястото на другия ни помага да разбираме по-добре. Образованието е храна за разума. Четете книги, учете нови неща, разширявайте познанията си. Не се страхувайте да грешите. От грешките си се учим. Важното е да се поучим от тях и да продължим напред. Разумът е като компас, който ще ви води в лабиринта на живота. Доверете му се и той ще ви отведе до мъдростта. Какво означава да живеем добре? Стоиците вярват, че смисълът на живота е в това да се стремим към добродетелност. Добродетелността не е цел, която постигаме и след това спираме до тук. Тя е път, по който вървим всеки ден, с всеки наш избор. 4 основни добродетели са мъдрост, справедливост, смелост и умереност. Мъдростта е да различаваш кое е правилно и кое е грешно, да се учиш от грешките си и да търсиш знание. Справедливостта е да се отнасяш с уважение, честност и достоинство към всички. Смелостта не е липса на страх, а действие въпреки страха. Да защитаваш това, в което вярваш, дори когато е трудно. Умереността е да намираш баланс във всичко. Да се радваш на живота, без да прекаляваш. Да живееш добродетелно означава да живееш осъзнато, с цел и смисъл. Да оставиш света по-добър, отколкото си го заварил. Погледнете звездите в нощното небе. Те се движат по своите пътища, подчинени на закони, които са много по-стари и велики от нас. Стоиците вярват, че съществува универсален ред, логос, божествен разум, който е навсякъде. Ние сме част от този ред, не сме отделени от него. И както слънцето изгрява и залязва, както се сменят сезоните, така и в нашия живот има неща, които не можем да контролираме. Това не означава да не правим нищо. Трябва да се борим за това, в което вярваме, да градим по-добро бъдеще. Но трябва да го правим, като приемаме нещата, които не можем да променим. Когато се борим с реката, губим сили. Когато се оставим на течението, можем да видим красотата на бреговете. Да приемем не означава да се предадем, а да бъдем мъдри. Така се освобождаваме от страданието, което си причиняваме, борейки се с невъзможното. Смъртта е неизбежна. Това е едно от малкото сигурни неща в живота. И въпреки това ние често живеем така, сякаш ще сме вечно тук. Стоиците не се страхуват от смъртта. Те я приемат като естествена част от живота, като нещо, което дава смисъл на времето, което имаме. Мементо мори, помни, че си смъртен. Това не е тъжна мисъл, а призив да живеем пълноценно. Когато осъзнаем, че животът ни е краен, започваме да ценим повече всеки момент. Спираме да губим време за маловажни неща. Фокусираме се върху това, което има значение. Любовта, приятелството, добротата, стремежа към мъдрост.
Не знаем колко време ни е останало, затова нека го изживеем достойно. Нека оставим след себе си доброта и мъдрост. В желанието си да имаме повече, често забравяме за това, което вече имаме. Забравяме да бъдем благодарни. Благодарността е лекарство срещу нещастието. Когато мислим за това, за което можем да бъдем благодарни, здравето си, близките си, красотата на света около нас, ние изпълваме живота си с радост и смисъл. Умереността е друга важна стоическа добродетел. Да се радваш на живота без да прекаляваш. Да намираш баланс между удоволствието и самоконтрола. Преяждането, алкохолът, наркотиците, те ни карат да се чувстваме добре за малко, но след това ни карат да страдаме. Истинското щастие не е в това да търсим само удоволствие, а в това да живеем смислено, добродетелно и с благодарност. Благодаря ви, че бяхте с мен, приятели. Ако това видео ви е харесало, моля, абонирайте се за канала ми и му дайте палец нагоре, за да мога да правя още такива видеа за вас. Нека мъдростта на стоиците ви води по пътя към самоконтрол, добродетелност и смисъл. Усмихвайте се и бъдете добри. До скоро!